Ришка. Ришка. Ришка е при нас от 3-4 години и винаги като има проблеми, като е болен, идва да го лекуваме и да му помогнем. Сега е с раничка и ще го приберем при нас в изолатора, да го нахраним и да го лекуваме. Той се знае. Ето тук Ришко. Ейди, Ришко. Сега ще бъде нахранен и лекуван. Той си знае това място много добре. Ето е и Шерито. Ето го и Руско. Те вече са нашите котки, които си гледаме тук на двора. Снимаш ли? Ето го Ришко. Ето го Ришко. Да го нахраним нашия гостинен. Вече е по-добре раничката му. Ето, моето момче, да ядем. Чакай първо да сложим пудричка. Да сложим пудричка на раничката. Да. Антибиотична пудричка, да не се възпалява. Ейде, Ришко, дай раничката, моето момче. Така. Готово. И сега храната. Вкусна. Вкусна храна. Айде. Той е добро момче, всичко си изяжда. Айде, Ришко. Иска вече да си ходи. Нахранихме го. Вънка пак ще го нахраним. Айде. Ето така. Добре. Айде. Айде, Ришко. Ето го Златин. Ришко. Как си, моите момче? На свобода? Айде, Златко. Айде, Ришко. Айде, Лори. Да. Айде, Златко.